Put kusen me Kilaj fija Kaj put brazi brat mi Mi čakuse Ne govorja казва За тази дума Тъпкано ще връщам И ще го питам каква смелост има. Ще го питам как е посмял да псува дъщеря ми. Това е моето богатство. Удари ме сърцето. Капучавлен Саркушев Капенаван Серес по телефони Ака на кушма Айдавде Кушмеча Ще му забра в устата автомата Децата ми да умра И си заклева Господ ми е свидетел Ще му забра автомата Езика ще му надупча. Заклевам се, казва. Обещавам! Омръзна му и не иска да прави проблеми на своите братя. Но прекалиха с границите. Много прекалиха! Ох, дай, Ники, иди ляля момечо. Put mulima tu bege, майко бе, те настрижни в калероме, кай кушел, чика пушавле, хора хане, какво направи сега, на краката ми падна, какво направи, ще го накарам да вземи автомата сам да се накаже. И ще му каза, Мечо казва, на този човек, как си посмел, брат ми, дъщеря ми да е без. Мамо, заповядай автомата за теб, сам ще се застреля. Сетьови ли ще станете приятели, ще ви видя. Кушен сом ангел, мени пена. Една минута ми трябва да те видя аз. Главата си ще давам, заклевам се аз в моите деца. Минута ми трябва. И тогава, братко, не отговарям дали ще умре или в затвора. Ще ви питам как се псува и как се пие. Заклевам се, казваме. Ще усетите аромата в багажника. Целия мирише в съшми. Езика ще надупча. Ще си играя с него. И Мечо казва, дило как е рама. 16 бройки оставих за теб. Кой си ти? Ще те пипна аз. Айде бе, майко! Той е генерал, райони разпределя. Знай, около 10 думи не посича. Стачен с цял България да изпича. Набити пресени гърти, събрати, батиките дет, ще увърти. Оцикно прал, осерго пене, ебечоске, брат ми бе. Остави ги, брат ми, окуши бе наистина, не забелязва